Уважаеми зрители, бившия премиер и сегашен участник в некоалицията Бойко Борисов казваше един израз, споменаваше скорост там, 200. Аз ще открадна само това с 200 и ще кажа, че с 200 в нашето студио ще нахлуе не само шоу-бизнеса, а един по-популярен Борисов от този Борисов, Боби Борисов. Аз ако бях по-популярен от Бойко, щеш да е добре по принцип. Абе, според мен си по-популярен. Ти пък защо искаш да си популярен? Той не иска, да можеш то така става. Да, бе, га, глупост да ти не иска. За да можеш да промотираш нещата, които правиш, видеосъдържанието, което и правиш. Ти така си го промотираш. Какво значи да съм по-популярен? Ти стана като кифлите нали там. Знаеш, нали знаеш това кликбейт? Хората кликат заради кликбейт. Той не го знае. Кое? Това е да накараш хората с атрактивно заглавие, в което примерно пише някакво атрактивно име или някакво, някаква лъжа може да е или нещо подвеждащо, да цъкаш и хората да влизат в... И те какво ще ти помогнат? Драго, както едно време във вестниците, тези аналогови носители на информация, да, като ти сложат интересно заглавие, пише виж на трета страница, ти отлистваш на трета веднага. Да. Тук сега това те кара да кликнеш и да видиш какво става. Не, аз отлиствах на последната да видя, защото имаше такива по... Голи жени. Еми, не по-топло им беше така, по-разсъблечени. Там първо гледах и... Да, ма в момента мисля, че в една от вестниците, виж, че даже и вести не мога да споменаваме кои, но от първите страници вече ги преместих момичетата. Не са на последните. Еми, те, за може, четеш, и четеш. И при тебе момичетата са на първите. Хубаво е. Та вече сме в новата 2024 година, Боби, и за теб тя започва ли различно? Защото ти вече ни показа как, нали така, си направи един репортаж за това, какво мислят хората, какво ги очаква, какво ще им се случи. Това, което наблюдаш за тия няколко дни, ето днес сме 11-ти, нещо различно случва ли се? Да, фитнесът е пълен, Фифо. Фитнесът е пълен, ходех няколко пъти на фитнес, вече е и се пръска догоре, явно всички хора са решили чакай, да почват. Чакай, ти нали каза, че не си ял? Не. Ти каза, че не си приял. Да. Не, че не е ял, че не си приял. Не, не съм приял, но хода на фитнес, от какво значение има дали си ял, не трябва да спортуваш. Ти ще ходиш на фитнес, за да гледаш другите мацки, там по трико да ходят и те на фитнес. И това правя. И това го правим. И хубаво е, това обаче много разсейва, така че не е много добре. И ме горят в фитнеса, защото правят рухи. А? Ма почвай ти малко фитнес. А защо, за кога? Е как за кога? Не дей така, той Луидио Финес след 50 успява в кариерата си. Факт. Ти искаш да кажеш, че те първа ще расте в кариерата. Те първа можеш да растеш, нали... Не, бе, вярно, какво би казал на тези хора, които казват ето по този начин? Те ти обещават, тръгвам на спорт, спирам да пуша. За кога? Мисля, те не си дават сметка, че това тяло му е завинаги, то няма друго. И това, че е станал на 50 или на 60 години, това значи да спреш да се поддържаш. Ма не, въобще с тези обещания в началото то, на новата година ще направя това, пък да, не го прави, ще го прави го кратко. И то не говоря да се поддържаш, за да изглеждаш добре в очите на хората, а да се поддържаш, за да можеш да се чувстваш комфортно в собственото си тяло. Защото с годините, с напредването на годините, то почва да те предава по някакъв начин. Да, за съжаление, точно така. Аз имам примери на много възраст. Аз съм го казал и преди, нали, много съм впечатлен. Имам няколко възрастни такива жени, които виждам. Едната, примерно, на един мой приятел майка му, тя е на 87 години, в страхотно здраве и беше ходила сега на един преглед преди 2 дни. Доктор е казал, движение, движение. Трябва да се движиш, за да... Сега има и малко болки по ръцете, нали, но сега това е нормално за 87 години и той бил в той мой приятел, бил в Израел на, там на едно посещение беше и тия хората му казали, той казал, аз съм с майка ми и те казали, е сега тук не е окей да бутаме колички. И той вика, ма какви неща говорите, какви колички ще бута, майка ми е в перфектно здраве, нали. И доктор ето на 87 годишна жена казва движение, движение, нали, и това е най-важното нещо. Не, не си даваме сметка, че освен ние, мисля да се грижим. Най-добрата грижа за хората, които обичаме около нас, е да се грижим първо за себе си, за да може после да се грижим за хората около нас. Ами да, защото ти ако си болен, как се погрижи за твоите близки? Те трябва да се грижат за тебе и да им легнеш на ръцете. А много е гадно да легнеш на ръцете на някой и да си абсолютно беззащитен и да разчиташ на други хора. Абе, знаеш, днес си говорихме за един феномен, който не сме сигурни дали обаче се случва. А ти мога да ни дадеш обективната информация. Когато има такива празници, целият свят всъщност, Нова година, тези семейни празници в християнския свят, коледните, намалява ли интереса и трафика към това, което е виртуалното, което правиш ти професионално? Тоест хората, като си се събират така на такива семейни групи на по-малки общества, спират ли по-малко да гледат Инстаграм, по-малко да гледат ТикТок, по-малко да влизат в някакви други социални медии? Повече да се гледат един друг.
Все едно да падне трафика. Много е субективно. Според мен трафика мога да падне на 24-ти между 8 и 10 вечерта и на 31-ти между 7 и 11 вечерта. През останалото време хората постоянно са на телефоните си. Те дори когато прекарват време с някакви приятели, той им е скучен в тази компания, постоянно са на телефона и постоянно слайпват. Това не е много яко, но трафика не пада. Такова е времето вече. Всички са на телефона и постоянно слайпват. Май така е по целия свят, не само в България. По целия свят е така, да. Те, особено те американците са супер зомбирани там на телефоните си. А ние, защото 24/7. Ние спряхме да си говорим, бе, човек. Ми спряхме. Кой казва, да, че има заведение, дето ти събират телефоните? Това е много готино по принцип. Много готино е. Да, да, за теб не е готино. Еми за мен не е готино, но за тебе, примерно, ще бъде готино или за повечето. Аз бих отишъл на такова заведение, дето ти събират телефоните и си говорите. Сега аз първо се виждам с някой приятел и той забил 20 минути в телефона нещо и даже да кажеш, че прави нещо важно, не прави нещо, слайпва там реди нагоре. Нещо не особено важно. Не особено важно, бе, човек. Дай да се видим и си поговориме. Ти, твой телефон какъв отчет показва? Нали? Имаш отчет колко време си стоял на телефона, колко си прекарал в игри, колко в социални мрежи. Аз в игри не прекарвам време. В социалните мрежи, принцип, да. В социалните мрежи прекарвам, да, доста време. Ама при теб това видя, да, професионално качвам, е при теб. Гледам това, хората какво правят, следа за съдържание. И все по-малко време прекарвам в ТикТок и в тези платформи. Много започнаха да ми стъпят, повече гледам само да си свърша работата и да изляза. Не се ли лайкваш сам? Можеш ли да се лайкваш сам? Можеш да се лайкваш, ама това е много жалко, ако се лайкваш сам. Или може да ли ти се е случило сега да лайкнеш нещо? Не е хубаво да се лайкваш сам, бе, драго. Много е жалко това, по принцип. Ама той никой не знае, че се лайкна. И как, ако имаш два лайка, то пише... Георги, да. Ти себе си се лайкнал. Трябва да имаш много лайкове, за да не се вижда това. Не си ли се изкушавал да се лайкнеш? Не, бе, какво ще се лайкваш, бе? Стига, не, бе, признай се, поне един път ти се е случило да се лайкнеш. Не, не се случило. Ти лайкваш ли се? Аз нищо не публикувам, нищо не качвам. Започни. И какво да ти си обществена личност, драго, депутат, започни да обсъждаш нещата, които се случват покрай твоята кариера. Защо да ги обсъждам с някакви хора, които сте да ги познавам? За да информираш обществото какво се случва. Има други начини да ги информирам. Той сега се връзва обаче. Боби ти говори сериозно. Ма не се връзвам, аз ти го казвам. Не, той, драго, се връзва. Боби ти го казва сериозно това, не заради това да се шегува с теб. Обществено значимите личности са интересни не просто за да създават някакви жълти клюки информация, а за да дават някаква информация. Не говори за жълти клюки. Ми разкажи, примерно, какво се случило в твоята комисия по туризъм. Ми да. Да. Имам много близки приятели сега. Не сте ми само вие приятелите, да, които са депутати. Нали, или, имаш и други приятели депутати. Имам, да, много. И не само депутати, после, и евродепутати, после, и други хора. После да ли оставиш един списък. Те са много активни. Нали, вие трябва да бъдете активни. Пускай в този Фейсбук, кажи днеска на комисията по туризъм се случи това и това и това. Утре ще обясниш друго какво се случва. Направи си ТикТок. Застани в парламента, разкажи в ТикТок. Да стана Майя Манолова, ли? Еми, Майя Манолова, виж как е активна. Да. И Волен Сидоров също... До парното да разглобявам парното. Вижте до къде ви докараха. На Волен Сидоров следиш го в ТикТок. Той участва в някакви дуели, в някакви битки. Да, тия... битки с колаген. Да, сериозно? От тия, да, битки, които ти не разказваш, ще някакви ти хвърли някакви лъвове. Такова видях, да, някъде ми излезе, че Волен Сидоров почнал да участва в такива битки. Да, водеше битки с колаген. Колаген кой беше? Е, как да... Не се ли сещаш кой беше колаген? Някакъв руснак. Не знам дали е руснак, а Волен Сидоров е много активен в ТикТок в момента. Ако си следил някои модно фризьорски тенденции, някои обществени скандали, ще се сетиш веднага кой е колаген. А, сетих се. Сети ли се? Да. И Биг Брадър, ако си следил. И да, и Биг Брадър. Това дед прилича на момиче. Това си е твое мнение. Да, на какво прилича сега точно, всеки си има своя... представа. Свикнал си много често да го правиш това, да ни провокираш и нас и зрителите, което е по-важно. Не нас, а зрителите да провокираш. Тази вечер си подготвил нещо провокативно или по-скоро нещо, което ще бъде само просто чисто забавление? Исках провокативно видео да подготвя за днеска, но не ми стигна времето да го направя. Стигнах до средата и днеска заложих просто на забавното видео. Другата седмица ще довърши провокативното, защото ми отне повече време да го направя, отколкото си представях. Това е истината. Сега искаш да кажеш, че тая вечер няма да гледам жени. Но ще бъде забавно. Ще има и жени. Ще има и жени, но няма да е толкова провокативно, колкото си представяш. Но ще е забавно. Знаеш много често, че това, което правиш чисто професионално, след като го излучим, предизвиква доста емоции в нас, а и в зрителите. И затова ти предлагам да го видим и то да стане база за разговорен.
Намираме се на най-якото място в Петрич. Купона е на 6, аз съм подготвил един много интересен въпрос, а именно какво бихте казали на бившото си гадже? Айде! Какво би казал на бившата си приятелка? А защо така с лошо? Защото ми изневери! А защо според тебе ти изневерила? Защото не знае какво иска! А сега дали е разбрала? Не знам, надявам се! А как разбра, че ти изневерила? Хванах я! Как? На калъп! Знаеш ли какво е мотото в живота? Не! Кради и лъжи! Това е, брат, мотото, към което ще си придържиш цял живот и ще ти доведе най-много успех. Казвам ти отличен опит. Е, добре, ти като на***, значи само крадеш, така ли? А, кой ти е казал, че на***, брат? Ми така, като те гледам, не***. А, отиди ги питай на половината дискотека. Какво би казала на бившия си? Нямам бивши, аз не съм имала гадже още. Ти си най-интересната случка, която ми се е случила. Никога не си имала гадже. Да, разбира се, благодаря. А защо никога не си имала гадже? Не съм намерила подходящия. Тоест малко личен въпрос, ама действена си, така ли? Да. Верно ли? Да. И до кога мислиш да чакаш така? Докато намеря подходящия. Защо някой мъже с духа ни първо ми кажи? Защото са п***и. А как да го променим това разстанат играчи? Ами трябва да почнат да тренират, да спортуват, да работят най-вече, не да разчитат на мама и тати, да им дават пари за дискотека. Защо се разделихте? Еми, без причина. Не така? Да. От тема нищо. Просто живота като е свободен е по-добър. А ти ли го скъса? Еми, не. И двамата се разбрахме. Викаш, казваш ти, не те искам, окей, това е. Да. Свободата е по-важна! Какво би казал на бившата си? На бившата си би казал да си е майката. Това и бих казал. А ако е нещо мило, как би го перефразирал мило? Брат, няма нещо мило. Не бих го перефразирал към мило, разбираш ли? А те какво мислят бившите за тебе? Че съм топ. Значи ти ги режеш? Да, винаги. А защо го отряза само с една дума? Защо отряза последния? Нямах чувства. Най-простото! Какво би казала на бившия си? Да си е майката! Да ме остави на мира! А той не те оставя ли? Изобщо, изобщо! Много е досаден! А къде те гони? Навсекъде! Това е лепка! Кърлеш, кърлеш! Ама какво иска от тебе? Не знам, че иска! Он е просто малумен, малумен! Причаква ли те пред вас? Е, току-що ме причака пред туалетната. И какво вика? Да се събереме. А ти не щеш, така ли? Изобщо, изобщо. Ама защо? Какво ти е направил момчето? Защото не е добре. Луд е просто луд. Какво би казала на бившия си? Еми нищо. Нищо? Нищо. За мъртвите или хубаво или нищо? Да. А защо се разделихте с една дума? Доста дълга тема. Какво би казала на бившия си? Че не ме е заслужала. А защо мислиш така? Защото се е надценяла понякога. А защо според тебе мъжете се надценява толкова? Защото си мисля за голямата работа. Свестни има ли? Как да разпознаем свестното момиче? Като не пие, като не диша балони и като не пуши. Има ли такива? Не. Не. А ако играе ключе си, свестна ли е? Да. Да. Щом ги играе ключе си, иначе е от най-свестните. Е, па да, зависи с кого играе. Ти ли си коя се престраши най-после? Да, да, аз съм за първи път ми. Предния път ме направи сензация просто. Дано да си намериш по-добра. Дано и аз на вас надявам. То по-лоша няма как да е. Е, няма как да е по-лоша, наистина. Значи искам да е джентълмен и да е печен като мене. Да е печен? Да. Не искам да е никакъв свит. А има ли печени мъже в Петрич? Намират се. Намират се? Да. Ама пак никой не е бил достоен до сега. Да. Как се разделихте? Хубаво или лошо? Много добре. Даже още си поддържим отношения. Еми взима я обратно тогава, като е толкова скъпа. Няма как. Няма? Няма как. Там, че питате за момичета и така нататък, за мен едно момиче, трябва да е мъжко момиче, да държи на теб и да те уважава винаги.
и каквото и да става, да не се карате постоянно за глупости, защото така се проваля една връзка между вас. Бъдете машкари, момчета, а само това ще ви кажа, избирайте точното, а не някой букук. Какво би казала на бившия си? Да го... Ако трябва да му кажеш нещо мило... Ами... Няма нищо мило, само гадни неща за бившите! Добре, а той за какво те нарани така отрицателно към него? Ами аз към всички бивши се обръщам отрицателно. Това е лепка, кърлеш. Кърлеш? Добре, според мен правиш добър секс и затова иска при тебе. Е, това е ясно, ама прекалява. Прекалява? Да. Еми ти другия път не се старай толкова в секса. Добре. Седи като дърво. Ама аз се... Последните пъти така му правя, ама пак не сте. Пак не сте. Пак не сте. А може ли да останеш приятел с бившия си според тебе? Аз с всички ти си приятели съм останала много добри завършения. Тегава си за връзка. Аз съм много тегава жена. Тегава си? Много. А кое ти е най-тегавото според тебе? Който може да ме издържи. Физически, не говоря материално. Физически? Физически. Не съм малка жена. Какво би казал на бившата си? Да си гледа работата. Защо? Оти ми е кеф. А защо се разделихте? Не знам, така реши она. Криво ли ти е ли или я забрави вече? Забравил съм га. А би ли се събрал с нея? Не. Не? Що така бе? Момичето е свестно сигурно. Не е свестно. Не. Какво би казала на бившия си? Ами, че изпускам много. А защо според тебе изпускам много? Ами, защото съм възпитана и си заслужавам. А той защо не го вижда това? Защото е тапанар. Боби, не съм социолог, обаче 98% от отговорите бяха едни и същи. Какви? Ми, майката се споменаваше в различни варианти. Да, различни. Ами, така и... Ще да кажа, е редно да бъде. И защо да е редно? Обаче, виж, не е ли странно хора, чакай, които са били близки след това да се мразят? Не, напълно нормално е между любовта и омразата една крачка. Имаше едно момче, което каза, че трябва да се спортува. Човек сам да си изкарва парите да е сериозен. Да. Той твърдеше, че е в добри отношения с бившата си. И една дама, която каза там трудно, че ще издържат физически, а не материално, тя пък била приятел с всичките си бивши. Да. Пак всички останали по-скоро бяха негативни. Ами имаше една статия в един вестник преди може би много години, която някакви психолози бяха казали, че всеки, който контактува с бившите си, е психопат. Аз също поддържам тази крайна теза. Чакай, ти също край ли си? Обаче ти няма да си до край честен, извинявай, драго, няма да си до край честен, ако кажеш, че абсолютно с нито една твоя бивша приятелка не си в добри отношения. Сигурен съм, че си в не лоши отношения с повечето от тях. Ми, то няма как да си в хубави или лоши, като ти не контактуваш тия хора. Смисъл, няма как да си в лоши отношения с... Да, сигурен съм, че няма чак такъв негативизъм. В теб. Да тръгнеш, да я псуваш. То няма как да имаш негативизъм, към който ти е все тай да го прегази трамвай. Е, да, има, примерно... Шегувам се, но според мен наистина, ако трябва да съм честен, няма смисъл да контактуваш с бившите си. Кой философ беше казал, че нека да не разваляме любовта с приятелство? Ама не, чакай малко, не говорим за контакт. Ако бившите помоли за помощ, няма ли да Я дигна? Аз няма да разбера, че имам нужда от помощ, аз няма да я дигна телефона. Ти си от крайните, блокирам те и крайните. Не ги блокирам просто, ама какво? Защо трябва, драго, да комуникираш с някакви хора, с които... Чакай очевид... малко. Даваш пример. Примерно си дал 10 години от живота си, или 15, или 20 години от живота си този човек. Ти трябва да му благодариш за тия 15 или 20 години, защото той те е правил щастлив през това. Очевидно не ме е правил, щом сме се разделили. Ема той може накрая да те е направил. Аха, начало, е накрая ще ме. Аз не се не познава една връзка, където 15 години да че... цветя е рози. Искаш да кажеш, че 15 години ти търпиш, в един момент спираш да търпиш. То така се случва в повечето връзки. Хората не се разделят, то отнема нищо. Те търпят, правят компромиси, правят и накрая ти пидат цялото време. Е, как да не правят? За това време, за тия 20 години, може да ти е дарила с едно, две, три деца, ти може да и благодариш за тия деца. За не да тръгнеш с такъв негативизъм. Я, майка ти, леле ти, не знам си какво. Едва ли не умри чумо. Съгласен съм с теб, аз го гледам от камбанарията на човек, който няма деца. Сега, ако ти имаш деца,
и се раздели с партньорите, най-вероятно трябва да запазите ни много хубави отношения заради детето. Но когато нямате дете и няма което да ви дели, няма никакъв смисъл да комуникираш този човек. Какво значение има? Аз не мога човек да започна нова връзка и момичето или жената да ми вика, аз си комуникирам с бившите си. Абе. Ходи се спасявай на някъде. Бе. Не бе, от твоята камбарария... Харесва ми как си ядосваш обаче. Не, също. Това са и много странни, защото бившите има една друга мисъл и те оставам, всяко бивше потенциално такова не. Чакай малко сега. Чакай да го осмисли. Чакай да го осмисля, защото това няма как да го осмисля. Да го осмислиш е това, че докато това ти се прави на приятел, гледа как да ти го подаде. В най-буквален смисъл, за да го разбереш по-така ясно. Не бе, аз го разбирам. Аз го разбирам. Аз не искам жена ми да се бута в между шамарите. И някой, който я е такова 3 години, да ходи да му се прави на приятелка. Бе, бягай от тук, бе. Абе, леве, виж, опитвам се да погледна през твоята камбанария. Твоята камбанария я разбирам, що годе. Мисля, окей, не поддържам никакви отношения, не си комуникирам, не се виждам, нали? Това го разбирам по някаква форма. Да. Но не разбирам негативизма. Мисля, ти, окей, този човек вече не е с тебе. Ти си го изключил от живота си, за да можеш да продължиш напред. За да може да защо трябва да го хейти? Да? Защо трябва да го хейти? Защо трябва да имаш такава омраза към човек, който си обичал, към човек, с който си споделял някакви неща? Не говоря само физически, нали, да сте правили уния смешните движения. Кои са тия смешни движения? Е, там като почнеш да... Възвратно-постъпателни движения. Бутало не си ли виждал на цилиндър как бута там? Не. Да. Еми, ходи... Е, той не е автомонтьор, да. Не си автомонтьор. Да. Гледай сега, той негативизма, нали, за да сме сериозни отново, идва от това, че наистина си търпял този човек много-много дълго време, накрая ти идва до там и не искаш повече да се връщаш в тия мисли, в тия спомени, какви неща си изтърпял и този човек, какви неща ти е причинил в повече случаи, заради това хората имат такъв негативизъм и няма смисъл въобще да се връщаш в тия мисли. Всеки момент, в който комуникираш с него... Ти се сещаш за тия неща, които ти причини. Обвиняваме себе си, бе, човек. Ама и себе си, ама ти говориш за себе си. Значи ти си търпял 15 години. И той те е търпял. Да, и то, ама ти говориш, ама ти гледаш своята камбанария. Ама защо си стоял тогава 15 години, бе? Ти обвиняваш някой друг. Бе, ти тук ли си в това предаване, бе, драго? За собствената си несигурност, че не си успял 15 години да си тръгнеш. И сега обвиняваш някой друг. Ти не ме пусна 15 години да си тръгна. Ако не ти е добре, не се чувстваш добре с този човек, кажи чао и си тръгни. А нали се правят компромиси, опити за помирявания и вървене напред в общото благо за голяма любов и перфектна къща с уникални деца. И затова почваш да правиш компромиси, его то прави това или тази прави какво си, това ще го направя, това ще го изтърпа, това ще го изтърпа, защото имаме голяма цел. Нали? Обаче виждаш, че тя за голямата цел пък вече стават прекалено много камъните. Нали, ти през това време се опитваш да променеш нещата и ти и другия човек. Ти не можеш на всяко едно нещо, дето всеки ти направи нещо лошо, да му биеш шута. Нали, си правят компромиси. Това съм да ти кажа, ако правиш компромиси 15 години, ти не можеш да мелиш. Кога най-вероятно отсрещния камък не е могъл да мелиш. Да, и в един момент те са минали 10 години, в които си правил опит и теглиш чертата накрая. Да, аз говоря за негативизма, за омразата. Негативизмата е, защото 10 години си търпял, опитал си се бориш. Ама той те търпял, бе. Ама нали говориш за себе си? Ама какво ти значи? Ама ти не си цвета за мирисане също. Какво ти интересува той дали е търпял, драго? Говориме за това, защо, примерно, аз имам негативизъм, примерно към дадена бивша. Ето, да говорим в конкретни. Какво ме интересува? Тя какво има? Нали ме питаш мене? Ако искаш си я викни, не и си я питай. И си я питай, да. Нали, говориш ме, защото аз имам негативизъм и ти обяснявам защо. Мнение, да. Викни си, а не, а тя мога да няма негативизъм. Всъщност, ти имаш право на това. Говорим от лична гледна точка, това искам да кажа. Добре, а допускаш ли хипотеза обаче, при която бивши, така се стече живота им, че се съберат пак? Има такива случаи много? Има ги, защото има много голяма любов и хората, колкото и да се опитват да се дърпат един от друг, просто тя любовта накрая прераства и накрая, нали, има някакво време, в което хората си дават пауза, виждат колко много си липсват и виждат, че тия неща, които са правили, могат да ги променят и поради някакво его или по някакви други причини ги променят. Това тези е възможност, нали? Абсолютно възможно и това е много хубаво и много похвално. И когато имате проблеми, е хубаво да се дистанцирате. Проблема е, че когато двама човека си кажат, абе да се дистанцираме за малко да премислиме, те почват да си мислят, че това е раздел или че дори ще ходи да спи с някакви други и това дистанциране се получава при нито една връзка. Има такъв шокиращ пример, дано да не объркам броя на браковете. Назад във времето, но той и съвремени примери има. Елизабет Тейлър и Ричард Бъртън са се разделяли 6 пъти и отново след това са сключвали и бракове даже. И не е било заради шоу бизнес и... Бурна любов е била това. Нещо ги е събирало пак отново. И боли се разбрали от първия път? Не знам.
Не мога да разбера. Не, тоест, има и такава хипотеза, че е възможно бивши да бъдат отново заедно. А хората като цяло глобално станахме много тегави. И аз и ти, без Драго, той си е... Тегав по принцип по рождение. Сълза от Сарнасие. Както вика Слави. С още нещо сетих да те провокира в момента. Да, само да ти кажа, че сме станали много тегви. Аз го казах и дори през 60% са развоите през 2019. Това е само заради някакви тегави характери. Кой се променя повече в една връзка според тебе? Мъже или жената? Има ли пол промяната? Кой променя повече? Аз мисля, че... Защото жената, нали, жена и кола са на късмет. Мъж и куче, както ги научиш. Не знам кой се променя повече. Това според мен е въпрос на характери, но мятам, че жените е хубаво да бъдат малко по-балансирани и ние мъжете сме малко по-експресивни. Не ни оправдавам, не казвам нито хубаво, нито лошо за едните или за другите, но според мен една жена е хубаво, когато вижда, че става някакъв проблем, да не ръчка с устена и да прави още повече огън, ами по някакъв път да си замълчи, да така да потуши скандал и след това на спокойно да отиде и да обясни на мъжа, че не е прав. Защото повечето жени какво правят, когато стане някакъв скандал, те продължават да те ръчкат и да те палят все повече, вместо да едно време, нали, казвам го с любов, жените наистина са били много по-така миролюбиви и не са били такива скандалджии, като сегашните жени. Абе, страшни са бе, човек. Абе, не са били такива. Страшни са сега, ръчка. Сега, и, да. И токув метне в разговора нещо преди 5 години. Точно така, да. А мъжете сме си доста експресивно. Смятам, че с последните години мъжете все повече почват да четат все повече книги на тема психология, психоанализа и мисля, че стават все по-балансирани. Докато на жените ме вродено просто сякаш да бъдат по-балансирани, по-спокойни, по-равновесени. Сега има някакви страшни истерички. Примерно аз не бих си хванал жена истеричка, защото знам... Ти как ще разбереш дали е истеричка? Веднага мога го разбереш. При първите... Ба те се крият, бе, човеко. Те се крият в началото. Знаеш ли как се крият? Знаеш един приятел, който ми викаше, че в началото на връзката, на там, примерно след като мина един месец и леко се сближа, започва да прави проблеми, прави по 2-3 проблема нарочно, за да види жената как ще реагира на тези проблеми, защото в началото веднага му тегли майната и да види дали би му теглила майната и дали би реагирала много остро. Така че, ако ще правиш нова връзка, Драго, може да го пробваш. Ти издай наръчник. Издай наръчник, знаеш на колко хора ще помогнеш. А, или ще им попреча. Има си хора като Пауло Коелио, които помагат повече. Ти на Пауло. И Иво Сиромаков. Иво Сиромаков и у майки ни много добре помагат. Да ти благодарим за разговора. Виждаш много напред във времето, да, отидохме. Може би все пак да се опитаме нещо позитивно да кажем на финала. При всичките проблеми, които са в световен мащаб между мъжете и жените, пак не могат едни без други в крайна сметка. Не могат един без други. Постоянно в TikTok има някакви интервюта на възрастни хора, които са двойки, ги питат как са запазили. Хората винаги казват, абсолютно винаги казват едно и също, а то е компромиси. Но трябва да загърваме малко егото и да правим повече компромиси наистина за по-големите цели. Благодарим ти за този разговор. Аз не правя компромиси. Стане ли въпрос за реклама, ги пускам. Айде.